като Христо започна да ви откачавам. Това е Акай 2500. По този начин. Така. Няма да влизам детайл за технически характеристики и така нататък, защото Боян след мене ще направи точно това и той ще разкаже историята на семпер машините и начинът, по който те се развиват през годините, като се започва от хардуерите, машини, които са стендалон и се стигна до сегашните контролери, като пуш машини и така нататък. Това, което аз ще направя днес, е да ви покажа набързо, защото самият процес продължава доста по-дълго и има много нюанси, но основната част, която е скелета, структурата на един бит, начинът, по който аз го правя, се случва в Akai MPC. Преди да имам достъп до такъв хардуер, съм работил в Acid Pro, ранни версии на Cubase. Все още си вършвам продукцията в Logic, т.е. не се случва всичко само тук, но това ми е основното нещо, което използвам да направя скелета на един бит. Днешният бит е със семпъл от тази прекрасна група, Isley Brothers, 78 година. Сега ще ви пусна оригинала. Това е частта, която съм си избрал от този трак и съответно самия семпл, взел съм си 4 такта и е чопнат, тези 4 такта са чопнати на 16 пада има NPC-то, съответно оригинала чопнат звучи така. Така, понеже по този начин звучи супер, само че аз избрах да го пична с 4 тона нагоре. Така, сигурно са чули за Low End Theory, което реално покри Tribe Called Quest и Bob Powers, който е тон режисьор на Tribe Called Quest. Те подхождат последния начин, правейки албума Low End Theory и за първи път, може би не за първи път, но там предимно се използват, т.е. сеплирайки част, тя се, така се каже, се наслагва се на различни слоеве, т.е. филтрира се баса, ниските части с low pass filter и съответно по частите, които са от средите нагоре към високите с high-pass филтър. По този начин може да бас линията, която е оригиналната бас линия от трака, може да промените аранжимента, използвайки оригиналните ноти от семпъла, като отгоре вече музикалната част, т.е. по високата част, можете да по друг начин да подредите. И в случая имам семпъла по същия начин. Веднъж, както чувате, това е с high-pass филтъра и веднъж с... Така. Съответно, не съм оставил същата фигура, както е оригиналния семпъл. Съм направил следното нещо. Само високата част.
И като добавим и ниския филтър, т.е. втория трак, където е така начиния бас. След това следва барабани, разбира се. В случая съм чопнал класически брейк. И съответно, понеже самия брейк звучи по-тънко, има добавена каса, която придава повече плътност. И съответно, ето това мръсно барабанче, което някъде тук трябва да бъде. Може не. Секунда. Това е само за... Чувате, повече шум има, повече мърсотия в цялото нещо. Аз обичам да има мърсотия. И... цялото нещо звучи по следния начин. Това е първия секвенс. Аз в повечето случаи правя между 2 и 3 секвенса различни в един бит. Втората част, която съм самплирал, няма да ви пускам оригинала, направо ще ви пусна това, което съм избрал за, да речем, хорус част. След като имат този скелет, съответно аз в повечето случаи работя с музиканти, които ми записват допълнително неща като, и цялото нещо, както каза, се случва в Logic. Там се завършват траковете, съответно ако има вокали, се записват допълнително или се ползват акапели, ако се прави ремикс. Но това е начина, по който аз подхождам към правене на бит. Има нещо по-специфично в начина, по който звучи NPC-то. Въпрос на вкус, естествено, но за мен това е много по-инспириращо, отколкото да гледаш монитор и да редиш квадратчета в монитор, защото рано не разчиташ единствено само на визуалната част на нещата, а повече разчиташ на ушите си и на самото физическо интеракцията с тези падове, бутони, както искате ги наричате. Което позволява по различен начин да гледаш нещата. Само правил съм и двете неща, но е много по-интересно, когато наистина използваш ръцете си да правиш това, което правиш. Боян ще ви разкажа много по-детално за цялата тази сага на дръм машини и семплери. Общо взето това е от мене. Някакви въпроси да имате? Ти кажеш, че има някакъв особен звук NPC-то, ти имаш един по-стар модел преди. Да, всеки модел има... Има ли някаква разлика според тебе? Има разлика, да. Конверторите са различни. Имах NPC 2000 XL. Саунд е различен, но
Това като при аудиокартите, сигурно повечето от вас знаят, всяка една аудиокарта звучи по различен начин, някои са много прозрачни и звучат, като събирате нещо, звучи по същия начин, както оригинала. Други отцветяват, Hixel отцветяваше и отцветяваш по много приятен начин. Тази машина е по-прозрачна, но филтрите са по-различни от Hixel и според мен филтрите тук са много по-интересни и украсяват по много, много по-хубав, мек начин. Цяло самия саунд. Аз исках също нещо да те попитам публично. Понеже знам, че използваш JJOS, може би за хората, които изобщо се интересуват от тази сцена и от MPC машините, просто да споделиш, може би, да, две думи, защо... Бояна подготвя много интересен материал. Това само да, JJOS. Също това не е оригиналният софтуер на тази машина. Има една много мистериозна личност. Те казват, че JJ било Japanese Genius, въпреки че Genius не се пише с J, но Japanese Genius, който е една фигура, която съществува само в интернет, никой не го виждал, никой не го познава или поне никой не се е похвалил със снимка с него, който се говори, че той е бив служител на Akai, който е разработил по-добър софтуер от оригиналния на Akai, добавил е допълнителни функции и го продава само онлайн, може да си купите парола, т.е. вие може да си инсталирате, има безплатна версия, има и платена версия, която с много повече опции и интересната цена от 123 долара струва добро решение, $123 струва паролата, която активира да имате опцията да сейвате, защото вие може да си инсталирате и така беше, може да инсталираш самия софтуер без да може да сейваш. За да отключите опцията да може да сейвате, си плащате 1, 2, 3. А то, между другото, това, че той е бив служител на Akai, това наистина е така и той е работил по софтуера на MPC 1000 и на 2500 и той затова има кода и прави операционни системи за тях. Точно. Много хора се надяваха да направи и за 500 и за 5000, които следващите два модела, но той не е работил по тях и за тях няма JJOS, което доста смъкна популярността им, нали? Да, колкото знам, откакто Newmark купиха Akai. Ще се кажа доста за това. Това е много интересна история. Има доста тегава история там. Самия Роджер Лин, който всъщност създателя на тази машина и на оригиналните до 2007 година и всичките предишни всъщност култови машини са създадени от Роджер Лин. Сега ще обръсна точно до кога е точно той. Така, да. Ще го видим това. И който вече последствие няма достъп до кода на новите машини и съответно не може да получаваме този много по-интересен софтуер, който е направил той. То от съвременните версии само за 2500 не съществува? И 1000. И 1000? Да. Okay. Много ви благодаря. Предавам на Боян. Боян продуцира музика като Low Hit, както каза Ицо, част от колектива Sofia Beats и преподавам в Sound Ninja вече от известно време, което ми отнема доста голяма част от времето. И днес ще ви разкажа малко повече за MPC серията и въобще за тези семпери, които са оформили музиката. Аз съм голям фен на тези машини и на всичките машини, които са реално произлезнали от тези, защото това е само началото, нали, на една история, която продължава и до ден днешен. И вече това нещо с 16-те пада, което виждате тук, тези 16 бутона в този квадрат, е нещо, което присъства почти навсякъде вече, във всеки един софтуер и имаме го абсолютно навсякъде. Но цялата история започва още в края на 70-те години, когато този човек, Роджер Лин, той е китарист и се справя окей също с бас-китарата, с клавишните инструменти, само че въобще не може да се справи добре с барабаните, не може да свири на барабани, не може да изкара добър звук от тях и с навлизането на микропроцесорите въобще в живота на хората, той е започнал да мисли как това нещо да се интегрира в някакво музикално приложение и по някакъв начин да си помогне, нали, за това, което не може да прави, т.е. ударните инструменти. Съответно, той основава компанията Lin Electronics и през 80-та година пуска и това нещо, което е прадядото на MPC-то. Това е Lin LM1, една от първите дръм машини, която съдържа семпли на акустични барабани и съответно е използвано от доста известни изпълнители, като Prince, Stevie Wonder и така нататък. И другото, което тази машина въвежда, е
Timing Correct опцията и Shuffle. Като Timing Correct сега е по-познато като Quantize. И нали, за хората, които не са запознати, това е опцията, която, при която ако ние свирим ударните или какъвто и да е друг инструмент с грешки в тайминга, т.е. нямаме добър ритъм, тази опция може да го коригира и това дава възможност дори на хора, които не могат да свирят на барабани, реално да възпроизведат добър звук на ударни инструменти. Тази машина все още е с фиксирани барабани, т.е. каквото има в нея, това е. Следващата машина е Линдръм, още по-легендарна, пак използвана от сумати велики изпълнители. Много успешна машина за Lean Electronics. И това е един добър период за тази компания. Общо взето пак е машина с фиксирани звуци вътре. Имаме 84-та, Lean 9000. Значи, както виждате, това нещо почва преди много от нас да са дори били родени. Lean 9000 обаче е абсолютен провал заради софтуерните бъгове, които има. И не само, че е провал, ами компанията на Roger Lean, Lean Electronics, банкротира и то е back to the drawing board, както се казва, нали? Трябва да измисли нещо друго, за да се върне на сцената. И той започва да мисли за начин да направи реално дръм машина, в която да може всеки да си вкарва собствени звуци, т.е. семплер, т.е. машина, в която можем да записваме звук. И през 1988 година се появява и това нещо, Akai MPC-60. Всъщност на следващия слайд ще видим. Lean започва да работи по тази машина след фалита на неговата компания и реално заедно с Akai. Ето това е едно видео, което може да видим като фон, което е реално. Звука се чува, между другото, от проектора. Да. Това ще трябва да го оправим тук, извинявайте, но не трябва да е така. Та той измисля всичко около тази машина. Как изглежда предния панел, как работи софтуера, въобще това е изцяло негово дело. Akai само реално са производител на тази машина, защото те все пак имат съоръженията да произведат такова нещо. И това има невероятния за този период 12-битов семплер, което дори не е CD quality. И има... Ито се смееше от деве за семплер с 16 мегабайта RAM, но тази машина има реално 750 килобайта RAM, което означава, че времето за семплиране е 13 секунди, освен ако не апгрейднем паметта. Какво означава време за семплиране, което това в наши дни е много странна идея. Ние имаме безкрайно възможност да слагаме семпли в нашите DAW-та и в нашите съвременни машини, но едно време паметта ограничавала времето, което могат да вземат всички семпли в машината в даден момент. Т.е. ние не можем да вкараме повече от 13 секунди звук на всички семпли в момент, даден момент в тази машина. И реално ние от това нещо трябва да направим нашия целият бит, нашия целият трак, което така ни кара да бъдем доста, нали, креативни. People have been making music for a long time, with sticks and with skins, with bows and with strings. Our need to create has not changed, but technology has continued to evolve. Technology has just taken a giant leap forward. Hello, I'm Roger Lin, and this is the MPC-60 MIDI Production Center, created by myself and Akai Professional. Толкова за това видео. Даже на въпроса как MPC-то променя музиката, може да отговорим просто с едно изречение, ами просто дава възможност на хората да семплират и да използват звуци от други песни. Като идеята на Lean първоначално е била просто да се използва за барабани. Обаче хората почват да семплират цели музикални фрази и това е основата на хип-хопа, което за мен даже това е продължение на търнтейбълизма, за който ще говорим след малко, защото реално това вече е един по-развит вариант ние да манипулираме звуците от... И знаете, нали, че много известни хип-хоп тракове са базирани на други тракове. MPC-то е машината, която прави това възможно в тези времена. Като трябва да отличим ето този албум на DJ Shadow, Introducing, който е известен с това, че този албум е правен изцяло на MPC-60. Значи, представете си, че ето този трак е правен с тези 13 секунди време за семплиране.
всички, с всички инструменти в него. Което, нали, ние трябва да го приемем, това е като един колаж реално. Това е точно като колаж от звуци, което не е никак лесно. Всеки, който се опитва да го направи, знае, че да се направи такъв колаж от звуци е доста, доста трудно. И разбира се, DJ Premier трябва да го отличим също като основен юзър на тази машина. Има и много други, разбира се, но да, Introducing на DJ Shadow е страхотен пример за това на какво е способна тази машина, разбира се, с доста креативност и доста музикални познания. Ще скочим вече в следващата година, която е 94-та година, и това, което виждаме е Akai MPC 3000. Аз, разбира се, няма да показвам всички машини, просто се спирам на тези, които са най-така емблематични, като тази машина от познавачите се смята за, може би, най-доброто MPC, което е правено някога. То вече е 16-битово, вече рамта е около 16 мегабайта, което всъщност не е никак малко, като го сравним с предишния модел. Пак има много, много известни потребители, като, разбира се, едни от най-известните са ето този човек, който има поне няколко, както виждаме на снимката. Но и, разбира се, най-известният е ето този човек. По-скоро известен като човек, който е правил всичката си музика на това MPC и човек, който неговото MPC 3000 е в музея Смитсониан в Щатите. Съответно е някаква легендарна машина. И в момента тази машина е доста скъпа, трудно е човек да се здобие с нея. Само да имате представа, тази машина не показва вълновата форма на семпъла. Това се появява малко по-късно. Тоест технологиите са още в своята зора, така да се каже, но хората правят музика. А ние сега се оплакваме, че нямаме това, нямаме онова. Леготи. Подписа на Роджер Лин върху Akai MPC 3000 и това е последното MPC, в което той участва. На следващия слайд виждаме през 97-ма година MPC 2000 и 99-та MPC 2000 XL, вече без подписа на Роджер Лин. Той не участва в тези машини, но това не са никак лоши машини, доста популярни, доста добри. И тогава, нали, компютърният софтуер още не е бил толкова развит и хората продължават да ги използват като център на тяхното студио за семплиране, за секвенсинг на хардуерни синтезатори. Т.е. MPC-то може да се ползва и като секвенсър, и като семплер. Може да секвенсваме не само вградения семплер, може да секвенсваме и хардуерните синтезатори и други машини, които имаме. И, разбира се, нали, падовете, които са. Т.е. да, с две думи, MPC е семплер, секвенсър и MIDI контролер в едно. Това в момента ние го правим с нашите DAW програми, до които стигаме след малко. 2002 нещата не се развиват много добре за Akai, защото те като цяло не са се ориентирали много добре на къде духа вятъра и почват да правят някакви неща като ей това MPC 4000, което е MPC на стероиди с невероятни функции, 24 битов, 96 кГц семплинг, въобще машина с страхотни възможности, много по-сложно от предишните MPC-та и хип-хоп продуцентите може би не успяват толкова да се привържат към нея, тя не е толкова лесна за използване. Страхотна машина, не може да се каже нищо лошо за нея, но просто не е бил подходящ момент за да пускат такава машина. И сега ще видим защо. А това пък е S-серията семплери, която също трябва да споменем, които са rack mount семплери, т.е. семплер, който е само семплер и ние трябва да ползваме друг секвенсър, за да му подаваме ноти и за да правим музика. Та докато MPC-тата почват да намаляват като потребност, тези семплери изчезват тотално, спират се от производство в началото на 2000-ните. Защо? Ами, ето този слайд би трябвало да ви даде отговора на въпроса. В началото на 2000-ните софтуерните семплери вече са доста, доста сериозна алтернатива на хардуерните. Съответно Steinberg Hellion 2001, Native Instruments Contact 2002. Знаете, че това до наши дни вече с най-популярните семплери и, разбира се, Propeller Head Reason, който също има вградени семплери. Ама през 2001 година тръгва една друга програма, която всички знаем и ползваме, това е Ableton Live, но тя не е включена в този слайд, защото
тя тогава е доста периферна програма. Просто не, няма това въздействие, тя набира скорост постепенно обаче. И знаете, в наши дни, докъде стигаме с нея. Отиваме на следващия слайд. Така и както казахме, въобще не са се ориентирали в обстановката и просто банкротират. Купуват ги Нюмарк, или по-скоро е и този човек, който виждаме на снимката. И нека видим какво има да каже Роджер Лин за него, защото не мисля, че е много почарован. Who immediately stopped my royalties on this, and I tried to contact him, and he had a secretary give me lies that he was out of the country and couldn't be reached and things like that. And then he had his lawyers send me threatening letters, sent me threatening letters, when in fact he was the one who was stopping my payments. And it's basically lawyer bullshit where they try to intimidate you, and it worked. I basically didn't want that sort of energy in my life, so I just backed off. But that's Newmark, Jack O'Donnell of Newmark. So remember that every time you buy a Newmark product. I think he actually bought a Lisa's as well in a fire sale, but I'm not sure. But if you look at the address of the companies, they're all the same, and then you can find out that way. But I know he's got Newmark. So anyway, Jack, you're a bastard. Симпатяга, да. Честно казано, това не е наистина малко, защото тази компания реално държи своята репутация почти изцяло на този човек. NPC линията е това, което до ден днешен я поддържа като една от водещите компании, нали, и как така ти спират роялтис? Роялтис е нещо, което се получава по принцип винаги. Та този човек и неговия конгломерат InMusic притежава ето тези, не само тези, но някои от доста забележителните брандове са Akai, Alesis, Denon, купиха M Audio, Rain купиха наскоро, Newmark още отдавна. Всички тези марки реално ги държи този човек и приемете го както искате, нали, но да. Вече, както казахме, NPC 4000 е последното, което е на тази компания Akai, оригиналната, която е японската компания Akai. Новата компания Akai, тя реално има всичката интелектуална собственост и името Akai, но вече е съвсем друга компания. NPC 1000 през 2003 и NPC 2500, което виждаме тука, през 2007, както казахме, поддържат JJOS заради избягалия, заради финансови спорове с ръководството програмист, така наречения мистериозен Japanese Genius, който пуска тази операционна система. Аз лично имах NPC 1000 преди десетина години и я ползвах, беше наистина много добра и даваше страхотни възможности на NPC-то, дори аудиозапис можехме да правим, да редактираме MIDI, въобще почти ставаше като DAW, но да, тези машини са идентични, реално разликата е само в ергономията, нали, в интерфейса. Тук вече Akai се ориентира доста добре. През 2006, 7, 8, 9 и така нататък, вече Ableton почва много сериозно да навлиза като много сериозна альтернатива на MPC, защото вече компютрите стават значително по-бързи и значително доста по-лесно се работи с тях. Съответно, Akai правят MPD серията, която е доста популярна, контролер с падове. Реално това не е MPC, ние не може да правим целия бит на него и да правим всичко от него, но може да просфирваме семплите от Ableton-ския Drum Rack, работи, разбира се, и с други софтуери, но да, това е глупав контролер, така да го наречем, защото след малко ще видим и за едни по-умни контролери. Глупав е, защото той не може да не можем да навигираме цялата програма с него и да правим всичко с него. И да, както вече казахме, 2007 Ableton въвеждат Drum Rack в Ableton Live. Ето това нещо, което виждате е и тук отдолу. Реално тази конфигурация от 16 пада, която е позната от NPC-то. И доста хора започват вече да ползват контролери, като не само на Akai, имаме контролери от Korg, от M Audio, които също се използват доста за контрол на Drum Rack-а. И Session View-то, което има Ableton Live, което виждаме отгоре на горната графика. Това пък е нещото, което е подобно на Song Mode в MPC. И реално това, което в MPC е Sequence, тук в Session View-то е едно редче и се нарича Сцена. Та така. 2009, много добър контролер на Akai, APC-40,
пак е до голяма степен повлияно от MPC-то. Това е изцяло контролер, посветен изцяло на Ableton, в който контролираме въпросното Session View. Така че AKI този път не са изостанали от тенденциите и са общо взето на гребена на вълната, така да кажем. И тук, разбира се, не може да не споменем ето този контролер, който е може би най-популярният grid контролер, Novation Launchpad, също доста повлиян от тази идея с 16-те пада. Е, тук са 64, но влиянието си личи, мисля. Ableton през 2009 вече е наистина се използва повсеместно и нещата общо взето изглеждат добре за AKI. С изключение на и това. Защото AKI не са, пак не са усетили съвсем какво може да бъде постигнато с новите технологии и Native Instruments ги изпреварват в това да направят нещо доста, доста интересно. Както казахме, предишното е глупав контролер. Това не е глупав контролер, това е машина, която като я вържем към нашия компютър, ние реално все едно работим на MPC. Ние реално може да правим всичко от машината. Да записваме семплите, да ги чопваме, да миксираме, да обработваме с ефекти, да записваме въобще. Това е MPC за нашия компютър реално. Не ни се налага да ползваме мишката, Experience е абсолютно същия като да ползваме MPC, но имаме вече ползата на неограниченото време за семплиране на нашия компютър, удобството да зареждаме всякакви семпли много лесно, VST поддръжка, въобще нещата отиват вече на едно следващо ниво и аз затова съм написал, че е The Game Changer, защото това наистина е Game Changer. Много, нали, компании претендират за това, но в този случай това наистина промени играта и това си проличи от следващите машини, които ще погледнем. А това е машин софтуера реално, който всъщност е мозъка на цялата операция. Нали, ако трябва да го кажа по друг начин, машин е все едно MPC, но просто без компютър с памет и с софтуер вътре, мозъка е нашия компютър, който рънва този софтуер. И те работят заедно в много добра интеграция. Ето това доказва, че наистина е Game Changer, защото в 2012 AKI вече са спряли да произвеждат истинските хардуерни MPC-та. Преди това правят още два модела, MPC 500 и MPC 5000, които не са от най-успешните им модели. 2012 те вече не се произвеждат и AKI правят Renesans и Studio машините, които са абсолютно същото като машин, контролер за MPC софтуера. Но това вече е 3 години по-късно, Native Instruments са набрали огромна скорост и това просто не успява да има толкова голямо въздействие, колкото машин. В 2013-та Ableton се усещат и те, че могат да се качат на този влак и правят Ableton Push, който реално работи по абсолютно същия начин, контролер, от който можем изцяло да навигираме нашата Ableton сесия, да записваме, да правим битове, да миксираме и така нататък. Съответно, това пак е наследството на MPC-то, вече изцяло в Ableton. 2015 година. Ableton Push 2, това вече е едно сериозно подобрение над предишния контролер, като това е машината, с която ще видите след малко една видеодемонстрация, как аз я използвам. И това е просто апгрейд на предното нещо. 2017 Native Instruments правят машин MK3 и в момента това са актуалните машини, които тези компании произвеждат. Нека да споменем и AKI какво правят в момента. Те имат MPC Live и той е техния MPC софтуер, който реално вече е доста развит. И на този слайд даже може да видим, че MPC софтуер може да се ползва дори с други контролери. Т.е. виждате колко са се развили нещата за последните 30 години. Вече MPC-то е сведено до един софтуер реално. Та така. И с две думи,
само да видим и тези мобилни устройства. Нали, имаме, вече MPC-то го имаме на нашия телефон, естествено. iMachine, iMPC, Beatmaker, апа за iPad. Въобще, реално вече всичко е в нашия джоб. Не ни трябва да мъкнем тази огромна, тежка машина, която наистина съвременния, която наистина е дори един съвременен, всеки съвременен смартфон е доста по-мощен от това като, като възможности. Разбира се, няма го удоволствието да работим на него, както Сашо каза преди малко, но да, така е. Сега нека да видим едно видео, което аз съм записал, в което ще ви покажа как реално семплирам с Ableton Push. Реално го използвам по абсолютно същия начин, както хората използват MPC, по доста класически начин. Семпъла, който съм подбрал, е на една група, която едва ли някой е чувал, казва се Dio. Съответно записвам семпъла от друг компютър. Само да кажа две думи, просто имам втори компютър, който е вързан към саундкартата, нали, мога да семплирам и от грамофон, но не сте го издали на винил. Да. Съответно, компютър е вързан към саундкартата и семплирам от, от YouTube като, като първия човек. Но ще видите как пуша реално е, като едно NPC, виждаме вълновата форма и така нататък. Пускам записа и просто виждате как реално семпъла се записва на аудиоканал в Ableton. Всичко това се прави от Push, въобще не ми, компютъра ми в момента е много далече от мен, аз дори не го поглеждам, не ми е нужно просто. Съответно записвам някаква малко по-дълга част и след това я зареждам в семплера и ограждам лупа, който искам да използвам. Което малко по-бързо съм го пуснал тук. Но да, вече може да се просвира по падовете и да нагласим старта на нашия семпъл. Т.е. да отрежем местата, които няма да бъдат използвани, нали? Съответно това, което виждате тук, правя един луп. Пробвам дали се синхронизира добре с темпото. Ableton ни дава и тази възможност лупа да се синхронизира с темпото на момента. И съответно почвам да го чопвам, като го разделям на 4 на равни части и със ето този nudge бутон всяка част я прецизирам откъде да започва и съответно всяка част от семпъла съответства на един пад в моя пуш. Първо записвам барабаните, естествено, защото те реално са ритмичната основа за бита, който ще направя. И това вече е най-забавната част, в която просто си просвирваш чопнатите части от семпъла. С която малко съм се поунесъл и продължава известно време, но това е наистина най-забавната част. Транспонирам семпъла 2 полутона нагоре, съответно му сменям тоналността. И виждате реално как от тези 8 части, на които е нарязан този семпъл, могат да се просвирят най-различни конфигурации. На някаква комбинация и я записвам.
филтрирам ниските честоти на семпъла, за да мога да добавя собствена бас линия, това, което виждате тук. И после добавям дори малко компресия, просто за да стане семпъла конкурентен на другите звуци в тарака, които са много мощни. Всичко това го правя от въпросния контролер. И общо взето това вече е готовия бит. Като разбира се, до тук това е нещо, което го правим изцяло, може да го направим изцяло и на NPC-то, няма да има някаква особена разлика, но това, което може да направим сега и в Ableton и с Push, че може да добавим бас линия от синтезаторите в Ableton или дори от VST синтезатор, като просто го просвирим по падовете. Тоест, въпросният Push не е само за свиране на семплини, може да го свирим като синтезатор. Реално имаме този режим, в който може да свирим ноти и съответно трябва да намерим тоналността. Нали, това не е включено във видеото, но аз съм намерил тоналността на семпъла. Та, това беше цялото нещо общо взето с начина на работа с Push. Нали, това тук, което показваме, е как го ползваме като инструмент за да свирим, но той може да контролира и session view-то в Ableton, което ще го видим на следващия клип, който ще тръгне след малко, който е по-кратък, една минутка, който, както виждате, отделните части на трака ми съответстват на определен ред в пуша или така наречената сцена. Съответно, аз мога да конструирам моя аранжимент в реално време, докато просто сменям отделните сцени, отделните части от трака. Следващото видео, или последното, което ще видим май, съм свързал Push и Machine в един проект. Реално това е доста лесно, можем да заредим Machine като VST в Ableton и да ползваме и двете едновременно, което е абсолютен overkill и според мен няма никакъв смисъл, но пък изглежда много добре. Имаме семпъл, който върви на фона от Push, записваме основните барабани от Machine. Използваме корд функцията на Machine, за да запишем едни лесни акорди. И съответно след това добавям бас линия и лид мелодия от Push-а. Пак в този in-key mode, в който реално свиря само правилните ноти. Общо взето това е. Аз ползвам тези две машини от доста време. Ако някой има интерес да ги използва или вече си ги е купил или има интерес да се ги купи, в Sound Ninja предлагаме уроци в тези неща, които ги водя аз. Индивидуални уроци, така че ако някой някога има нужда от нещо такова, ние сме хората, към които трябва да се обърнете и аз ще водя тези уроци, ако някой
Ако някой от вас има интерес. Иначе всякакви такива неща, аз ви препоръчвам да видите на YouTube канала ми Low Heat Beats, където качвам доста такива неща с машини, с push. Също YouTube канала на Sound Ninja, където имаме видеа с Session View на Ableton, с някои други машини, така че там също може доста готини неща да видите. И също такива видеа може да гледате в моя Instagram, също Low Heat Beats, и във Facebook, разбира се. И така, това е от мен. Ако някой има някакви въпроси, сега е момента.